Здравейте! В това видео ще покажа как да направите PDF от събраните протоколи. Нужно е по един PDF файл за всеки протокол. Линкове към приложението ще откриете под видеото. Така полученият файл е по-лесно да бъде изпратен на посоченият адрес в края на това видео. Актуална информация ще има също и на адреса dis.bg. Инсталирайте програмата Simple Scanner от Google Play. Връзка до нея, както казах, има в линковете под видеото. Разделяйте в отделни папки различните протоколи. Изберете камера, когато снимате лист по лист. Настройте видимата част на листа да се събира в полето на екрана. Препоръчително е телефона да е успореден на листа. Средство маркерите отстрани, настройте ръбовете на листа. След като сме ограничили изображението до видимия лист, преминаваме към настройките за цвят. Тук имаме избор от различни нюанси на сиво и черно, както и цветен режим. Избираме най-доброто качество за текста, който трябва да е четим. Повтаряме трите стъпки по заснемане, напасване на листа по ръбовете и настройка на цветовете за всяка следваща страница от протоколите. Всички страници от протокола ги снимаме. След като приключим с последният лист, преминаваме към създаването на самия PDF. Натискаме иконата PDF. Виждате как с обикновен смартфон може да направите професионален документ. Прегледайте отново всички страници, тяхната наличност и последователност, както и качеството им на сканиране. След прегледа натискаме иконата за споделяне. Трите точки свързани с две линии. Изберете максимално голям файл, ако той не надхвърля 25 мегабайта. Изберете програмата за електронна поща и съответния акаунт, от който ще изпратите. В полето Ту въведете получателя, нашият имейл адрес, който е посочен в това видео.